Здравейте, аз съм Шарох Хекс и както виждате, днес играем Need for Speed Payback и в този епизод ще довършим започнатото от предния, а именно ще открием останалите части на Нисана. Така, ето че се доближавам до третата част. Тя е на едно доста отвратително място и трябва много да обикаляте. Така, идвате до тук. Сега предполагам, ето там трябва да скоча. Я да видим. Засилваме се. Точно така. Скочих много криво, но все пак го уцелих. Защо винаги скачам толкова зле на тия скокчета? Ето го и самото място. Аз използвах Fast Travel ето до тук. Но няма как да скочите от този мост долу и да дойдете напряко от тук. Трябва да обикарате ето от тук, тук, така. И чак до тук. Понеже пък по магистралата, ако тръгнете, няма как също да минете отдолу и откъдето и да минете, ще си падне доста обикаляне, така че да си взем сега тази част и да се запътваме към последната. Ето че стигнахме и до последната част, тя се намира на най-елементарното място, горе-долу по средата на картата, ето в това кръгче, така че сега се засилваме, малко нитро и... Ето я и нея. Така. Вземаме я и да видим сега какво ще стане. Предполагам, ще ми изпише, че съм завършил това. Дам. Готово. Ето го и него. Така. Виждате, че... Оу, той няма гуми. Добре, обаче имаме всички необходими части и предполагам... Да, ето, може да го оправим. Бум! За какво го искаме? Offroad, Runner, Drag, Drift или Race? Ами, за какво да го направим? Нека бъде за... Имаме за Offroad, имаме за Race. За дрифтове нямаме, но все още май нямаме нужда от дрифтове, така че ще го направя за рейс. Готово е нашото Нисанче, само че както виждате трябва да правим състезания, за да му отключим нови части, понеже топ спида му е 211, 147 конски сили, не е нищо впечатляващо за това. С кое да си остана? Ами, то няма значение, защото сега така или иначе ще трябва да правя различни състезания, нека си остана с Субарото. Ето, че се оказа обаче обратното, остава ни едно единствено състезание с голфчето. Както виждате, моят кой е 158 ниво, а то рекомендатото е 180, но все пак аз ще се пробвам. The final one! Катрина! Жената, с която започваме битката. Така, 3-2-1, да видим! Със сигурност едната кола ще бъде по-бърза. Но... О, тук ли ще минаваш, а? Ще чойтваш? Ах ти! Но ще дам всичко от себе си. Път да видим, леле, как ме дръпна. Не трябва да се захващам с жени явно. Много са лоши. You're losing. Абе, я, тихо. Отивай по дяволите. Трябва да играем малко по-мръсно, ако искам да спечелим. Леле, мале. Леле! Тук много трудно държам колата. Много гадни завой. Стой от вътрешната страна. Изчезвай. Ще играем... Лошо, ако искаме да спечелим. Тук ако имахме клас с дрифт, ще бъде по-лесно. Че на тия остри завои. Леле, едва му държам колата. Трябва да си задържа преднината, че ако я изгубя, много трудно ще си я върна. Виждате, че нейната кола е доста по-бърза. Оле-ле, тук много се забавих с това удряне. То беше лекичко, обаче... Опитва се да ме изпревари. Няма да позволим. Някъде около мене! Изчезвай! Ето я! Добре, седай фаровете.
Остава 4 км, мале! То колко е било в началото? Нямам идея, не погледнах. От тук се ударя. Газ! То завой го взех много зле. И го усетих. Стой, стой, стой! Газ! Трябва да се стремя да си карам по пътя, защото по черното много се бавя. Няма настигане. Еле, тука сега по асфалта ще ме скъса, нали? Не знам как ще достигна. Айде бе, почти през цялото време бях първи. Това ще бъде много унизително, сега ме бие. Дай голфче. А така. Лекото ударих. Тука вече е по-лесната част. Че там на дрифтовете не съм най-добрия. Май, топ спида ми е малко повече от твоя, а? Голф пауър. Каза дука. Чакайте да си го пазя за накрая. Че да не ме дръпне. Ах, това стълб. Не! Не! Ето го финиша! Далеч, далеч, далеч! Добре! Това беше доста напрегнато състезание, но все пак успях да го спечеля. Можех да се справя къде-къде по-добре. Ама аз реших да опитам от всичко. От дървета, от стълбове, от черен път. Така, да си изберем сега една картичка. Ето тази, оу, нитро. Директно го слагам, ето така. Бум! Минахме и този квестлайн. Сега предполагам ще се отворят нови и за дрифтване. Оу! И нова кола ми се отвори. Добре. Голфче. Ново голфче. GTA. Оу, да. Тук имаме пикапче. Ford Raptor. Друго, нищо. Тук виждам нещо интересно. The Highway Haste. Да видим. Пише ми, че рекомендата 180-ка, ама нищо. Това е за време, така че този път ще трябва да се постарая. Леле. Good. Listen, the house is running convoys in the town and the next one's my Koenigsegg with some extra tech attached. You and your friends are going to grab it back for me, okay? Why would we do that? One, you owe me. Two, I'll let your buddy Rab peek under that hood before you hand it over. Don't need a third reason. We're in. Yes. So, here's what you do. Да, какво ще наврай? А, добре. Zag across city limits in 2 hours. We intercept, then grab the cargo. It'll be part of a convoy. What are you thinking? Quick hit and run. Get me close to the truck and I'll take care of the rest. Rav, you turned that Mustang into a runner yet? Yep. Followed your specs, the plating's all in. It'll take a punch and dish it right back. Great. Mac, you and Rav got that drone ready to fly? I'll be your eyes in the sky. All right. Time to show the house. Това ще бъде интересно. Ето че най-накрая карам нещо, което ми харесва. Така, 3 км с тази яка кола. Много проблемо. Ще гледам да я запазя. Минавам си малко напряко аз тук. И мечта е такава кола, знаете ли? Но скоро ще си купим. Ще го махнем този голф. Не съм гледал на там какви коли има за отключване, обаче със сигурност са мега яки. Още един километър. Ама това нещо не е много бързо, бе. Или поне на мен така ми се струва. Не знам, не съм му развил топ спида все още. Мърдай! Леле, не виждам пътя! Къде карам?
А, добре. Не видяхме къде трябва. Тук е прекрасно за дрифт. Уху! 200 метра! И сега трябва малко да забавим. Какво трябва да правим сега тук? Освен да дойдем. Да видим. Оу! Вътре ли е колата? Окей. Ето я Джес. Тайварчу. Стига се цъка на телефона, имаме работа за вършене. Качвай се. Охо. Скачи в колата, скачи, скачи, скачи. А така, най-накрая остави този телефон. Много як номер, Payback. Давайте, тръгваме. Леле! Преди тунела, къде е този тунел? Така. Тия са много слаби колички. Така, едната е аут. Ба-бай! И... Чакайте! Обърках си камерата. А, тука бе! Мале! Падам из тушалката. Не, не, не! Стой, стой, стой! Събрах всички... Демит! Гадна слушалка, как път точно сега ще падне? Без звук не ми си игра иначе. Спокойно, настигам те! Макар и с малко затруднения. Добре. Готова си! Давай! Каквото ще правиш там? Даде, какво стараме? Това трябваше ли да стане? Але! There's something much bigger going on here. They wouldn't go this far for just a car. What's the play? New plan. Forget the tunnel. We get him before he reaches the city. All you guys, see? Тоя пич блъска каквото си иска. Леле, какво правиш бе, момче? О, не, тези влизат. Но, не ме интересуват. Чакай бе. Не може ли директно към това да се запътя, към тъпя тир? Ела тук. Те са много бавни, не мога ме настигна тази базикам се. Леле, те мене ще нука отидат. Изчезвай. Айде, БМВ, изчезвай. Айде бе, каруца. Ама те още има. Те са по-здрави бе. А, готово. Единият аут. Хайде баварец. Изчезвай. Ето че и другият е аут. Леле, този път обаче аз съм аут. Какви са? Леле, маре, гадини. You're losing the track, speed up. Speed up, вам. Бързо. Къде, къде? А, ето там, добре. Тия са по-трудни. Изчезвай. Айде бе, кочина. Де бе, прад ми бургер. Тука. Не! Добре, този безиска го нокаутирах. Малко му остана. Еди изчезвай, трябва да се засиля. Бум! Готово! Приключихме го и него. Много яка картина. Той обаче моята кола начупи. Така, сега да го настигнем. Леле, влиза в това. No way you can make it on the back. What's the plan, Jess? Оле, карат на срещното. Аре бе, Джеси, измисли нещо. Jess, I've got a really bad idea. Mac? Ladder on the side. You can get up on his right. Добре. Чакай. Как да, как да отида от дясно на него, като караме на срещното? Добре, да, добре, готови сме. Така. Леле! Знаех си. Браво, жена! Тарзан си. Сега какво?
И сега скача, нали? Уууу! Браво! Знаех си, че с това ще стане. Ху-ху! Айде сега, да бягаме! Ето го Мак от качалката! Леле! Е, това е кола! Това е направо изтребител! А как така ме настигат, бе? Това възможно ли? Знаете ли, че искам пак да си карам бавния голф? Защото това нещо не мога да го контролирам. 230, 260 и набира! И не спира! Holy fuck! Оу! Тука стана лошо. Имаме 20 секунди! Леле! Защо за време? Ах, лоши полицай! Спрете да ми говорите по джойстика! Така. Аз такова нещо не си представям да карам. Това ще е... удар след удар. Не мога контролирам, много е бързо. Али, колко ли има топ спида? Ай, спусах чекпоинт. Аз взех го. Така, и... готово! За мен ще си остане. Плиз! Я да видим. Добре, изпълнихме тази мисия успешно. С много затруднения. Изключихме тази таратайка. Лотус. Изглежда ми смешна. G63 AMG. Найс! So, you lost the car. This kind of failure will not become a pattern. Whoever did this, you can be sure of that. My investors are becoming anxious. I pulled you out of the barrio because I thought you could handle this. I can. I hope so. What's under that hood was worth more than your life. Wow. Така се пада. This better not be you, Morgan. Хора, до тук мисля аз да приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря, че гледахте. Бай-бай!